Добър вечер. Време е за спорт по BTV. Аз съм Петър Бакърджиев. ЦСКА победи при гостуването си на ЦСКА 1948 и запази предината си на върха от 4 точки пред Лудогорец. Влезе като резерва Тобиас Хайнц, донесе минималният успех на отбора на Саша Илич. Как се разви двубоя в Бистрица и имаше ли напрежение и извън стадиона, питаме Калоян Кюрчиев. Добър вечер. Добър вечер, Пепи. Да започнем с важното, именно със здравето на хората. Нямаше ексцесии при безпрецедентни мерки за сигурност. По думите на кмета на Бистрица, изключително сериозно полицейско присъствие имаше около стадиона в град Бистрица, където нямаше ексцесии и всичко премина абсолютно под тона на ферплея. А иначе, говоряки пък за футболния терен, ЦСКА успя да стигне до успеха с попадение в 66-та минута на златната резерва, бихме казали Хайнц, който само 180 секунди след като се появи на терена, успя да направи разликата между двата тима. По този начин ЦСКА вече има 4 точки аванс, запази ги по-точно пред отборът на Лудогорец, въпреки че развоят на събитията можеше да е много различен, след като Сердюк отбеляза попадение, което в последствие беше отменено заради игра с ръка от страна на нападателя. Повече предлагам да чуем сега от двамата треньори. Мисля, да е очаквано. Тежка утъкмица. Това беше един очаквано труден мач за нас. Мисля, да сме се психически много добре припремили. Мисля, че психически много добре се подготвихме за него. И оно, що е върло битно, опит са нам играчи са клуб е донали победа. И това, което е много важно, е, че отново футболисти от резервната скамейка донесоха победата. Можем да съжаляваме в днешния ден, защото наистина създавахме ситуации и през първото и през второто полувреме, просто завършващи удар днеска не беше на наша страна. Феновете на ЦСКА иначе изпълниха своята закана да не бъдат на този стадион в Бистрица в знак на протеста с решението на БФС двубоя да се проведе тук. В крайна сметка намериха начин да подкрепят своите любимци. Около 1000 привърженици бяха точно до стадиона на един хълм, намиращ се близо до съоръжението, на който подкрепяха тима. Там успяха да влязат благодарение на собственика на имота, 67-годишният Стефан, който успя да им отвори. Получи шал в знак на благодарност, че са успели хем да проследят срещата, хем, разбира се, и да крепят своите любимци. ЦСКА запазва 4-точковият си аванс. Всичко най-интересно очаквайте на сайта btvsport.bg. Пепи, обратно към теб. Благодаря, Калоян Кюрчиев, от стадиона в Бистрица за победата на ЦСКА. Драматичен успех и за шампионите от Лудогорец при завръщането на Ивайло Петев в начало на тима. Орлите се наложиха с 3 на 2 срещу Черноморец с хеттрик на Кирил Десполов, който вкара победния гол в 91-та минута. Четвърт час по-рано Васил Панайотов от гостите получи червен картон. След всички тези усилия, които направиха футболистите, мисля, че заслужаваме поне да се тръгнем с точка, но видяхте четвъртото по време. Олицетворение на посетителите на български футбол в последните години. Всичко за едната цел, да я добутаме до победата. Второто по време вече беше само в една посока, за да не евентуално да не се увеличи разликата по ЦСКА. Тръгнахме доста скубано в самото начало. Имаше така доста стрес върху играчите. Две атаки от отбора на Черно море и допуснахме 2 гола. Мисля, че имахме доста ситуации да отбележим и мисля, че напълно заслужихме да спечелим. Националният ни ансамбъл по художествена гимнастика спечели нови 2 златни медала на Гран-при в Марбея след съботния триумф в многобоя. Днес тимът на Весела Димитрова завърши на първо място в финалите на 5 обръча и на 2 топки, както и на 3 ленти. В индивидуалната надпревара Стиляна Николова триумфира в финалите на бухалки и на топка. Сега по BTV следва прогнозата за времето с Станислава Цалова. Желая ви приятна неделна вечер.